Тук се почва. А що, бележка има? Има, дай му бележка. Ей, бележка там, дай му на бележка. Къде? Дай му на бележка. И да дадат на кметът. После трябва да ти. Не да ги кажеш. Ето? Да. Отиваш до себе да казваш, плати 20 стигни от туалетната и давам с бележка. Добре, дай вече. Има разрешение. Чакай, пръпник. Ама не да обясня, бе, дай това билетна, пък той като иска утре работното време, отива и си дава това. Колега, ти ни зареза стана тук, бе. Отива и си Там ли дава човек? това. Тук повикаш, тук по-века. Половинка. Така си платил 20 стигни. Не за 20 стинки. Да, бе, вака, нищо лоб не съм казал. Ам той що не плати? Не, той клони вода. А, добре. Не, бе, отиваш, като почне работното време. Защото не съм виждал до сега това нещо. Добре, бе, само на панера. Знаеш ли? Само за панера става. Вземи си бележки само по кафела. Като почне работното време, отиди и кажи, бе, плащаш 20 стигни за туалетната. Защото като минах няколко пъти, на никой не даваше билетка. Само тя видя. Защото не искаха. Ема, няма значение. Ема вие сте длъжни да давате. Ние даваме, ами сега Ами, ти ги връщат. Не е така, отиди. Нямам бележки. Не, дава 300 бройки. Не, дава 300 бройки. И колкото върнем, толкова си. Да, вие като ние ми дадете, ама не сте продали. Като искаш мира, като искаш да я вземаш. Аз да карам на сила да вземаш. А, така? Е. В магазина да ти дават касова бележка. За 20 стигни кой, бе? Вижте се 20 стинки. За туалетна вапка. Защо? Еми, защото се плаща. Само 3 Какво? година. Даме това съм близки само. Сега ще дам и на белече малко. Само за панера. Малко на белече ще дам. Може, ама той... Нямаш право на Аз на никой не се сърдя. да си скамият колетните, Сапунчи. Не, аз не се сърдя на никой, защото до сега като сме идвали не се е плащало. Не, ама сега на панира, бе, за панира, бе. И той каза, той кмета оня ден като говори и каза, че прах по улиците нямало вече, ама нещо не съм на неговото мнение. Ще да ви обясня нещо. Нито аз съм виновен, нито Не съм казала нещо такова. Викат ги, дадат им белечета, купуват и вика сапун, купуват туалетна хартия, като дойдат, дадат им белечи и си плащат 20 стинки. Това е. Момчето чисто просто пълни само вода. Ако някой, като се плаща някой да изчисти утре. Няма видео утре. Сега ще да падна. 30 път чисти. Сега ще обясня нещо, тя. Ето. След като пише да той има белечи. Първо дай от като почне работа. С нас няма смисъл да се кара. Аз ще го дам на кмета, даже ще вървя сега да направя на снимка долу какво е. Първе да му го покажа. Върве.